Здравейте на всички, които гледат това видео. Сега ще играем училищен хаос. Доста съм по-напреднал от последният ми клип, на който играх на нея. Защото тогава бях 28 левел, а сега аз съм 30. За да вдигна левел ми трябва 910 неймтага, но аз събирам, имам 2265, както виждате. Да видим малко в компютъра какво мога да си купя. Аз тук по принцип не намирам нищо интересно. Не знам. Сега. Това е доста добра глава, но пак малко по-скъпа, отколкото аз имам. Това е добро, но е за 90 левел. Значи аз мога да си купя един скутер. Но вече съм си купувала и знам какво представлява и ми е тъпо. Мога и такъв да си купя. Розов. Окей. Тази шапка е много тъпа. Така. Като за моя лево ми трябва нещо, което дава много дефенс. Демидж. Пък тук има някакви буклуци. Ето това, например. Това оръжие не е много силно. 42,39. Моето е 5. Всъщност моето е 19. Това е доста добро оръжие. Е доста добро, но не знам дали се струва. Продавах го този 3 левел. Не знам дали да си го купя или да не си го купувам. Да не си го купувам. Така, тук имаме други айтеми, например тези крила, които са много скъпи, но са много готини. Тук имаме Play, това бронята отпред, на която пише Йо мама, 75 левел, доста е зле като за 75 левел. Този щит не е хич добър, само дете готино. Изглежда готино, но никаква работа почти не върши. Тук имаме стои брадата на дядо Коледа, която не мога да си позволя. Тук има криле на прилеп 58 левел, които хич не са добре. Много малко демидж дават. А тук пак има бронята от Пречил мама. Така, тази шапка Elfhead е доста добра, но също така шлема ми е също толкова добър. Тук дефенсът е 70, точно 70% и максът е 70%. Моят шлем е в 70 до 85. Така че аз бих си купил на дядо Коледа шапка, за тя е по-добра. Ще поразгледам, ще преценя. Тук имаме раница на яйце. Кому става с телефона, нещо звъни отстрани. Това е за 110 левел. Нито един хубав айтъм не виждам аз. Тук. Тази бухалка съм я виждал и за 25 левел.
Това е пък за 70. Уау. Не знам как се вземат тези специални айтеми, къде ги вземат и как ги постват. Не вярвам да ги правят, защото аз не съм ги виждал да ги заправяне в Craft Items. От някъде дори да са. Тази базука е доста добра. Въпреки че бие по-малко демидж. Амо демидж, чуйте сега. Когато сте без ракети, когато се биете, когато ударите хората с базуката, биете по 2.00 демидж, пак макса е 5.50. Така, когато е с ракетите, бие по 7. Добре. Ето това, дами и господа, това оръжие хич не е добре. Добре, като за левелите към 13, за който пише, но на мен не ми харесва. Тук имаме пистолет за 11 000, никога няма да го купя. Така да я да видим какво имам тук. Приятелство с... Не, този е някакъв нуб, те само на лобове ми пращат. Покания. Я да завъртим колелото на късмета. Не мога да видя. О, 10 неймтага. Яко. Пак е добре. Така, сега ще отида да изпълнявам малко мисии, защото събирам още неймтагове, да вдигам повече левели наведнъж. Доста надалеч трябва да бягам. Така. Ще мина през физкултурният салон и ще ви покажа един трик, когато имате мисии там и когато са много силни мобовете и вие не можете да ги биете. Сега ще ви го покажа, много е готино. На този глич можете само вие да ги биете, а те вас не. Това е добре, това може да подейства понякога и при истински играчи. Ето вижте. Идвате тук отстрани. Ето. Или може и тук от ъгълчето. Ето тук отстрани пак може. И така. Когато някой дойде тук, той не може да ви удари, но вие всъщност можете него. И това ви дава голямо предимство. О, някой силен ми удари. Този, не знам кой левел е първо. Първо този ще ме убие. Той не се спира този. Щето му е много смотан. Аз пак не може да дам инфо да го видим. Какъв хакер може да е? Кой е това зомби? То да не е... Пиец. Така. Ще си купим нещо от машината, за да продадем за неймтагове. Значи... Ще е за... Ще вземем 46 кокоши крака. И ще ги продадем за някъде около... 5-6 неймтага. Защото 100 струват 30 неймтага. Ами ако пробвам да ги продам за 10 неймтага. Я ще се развука да видя дали ще ми ги купят. Да, купиха веднага.
Така, дуел челендж срещу... Охо! Първо да му видя инфото. Охо, аз нямам шанс срещу това. Колко толкина имам? Не толкина, колко неймтага? 2285 неймтага. Сега директно ще се портна до място, къде трябва да отида за мисията. Ето. Те са доста. Така. И така, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Харесайте, ако наистина ви е харесал. Абонирайте за мен, коментирайте, ако искате продължение на играта. И за сега, до скоро.